Знаете ли, най-мъчното в живота е, ако тръгнеш да седнеш, да се сетиш за какво можеш да благодариш на Бог и да не измислиш нищо. Първото чувство, което идва върху тебе, е безнадежност. Ще кажеш, че Бог няма за какво да му благодариш. Дано никога през никой от нас това чувство да не достига. Но то е много страшно, защото води към момент, където може да свикнеш, че няма за какво да благодариш. Той ми дава въздух, да, той дава вода, нали, вода никой още не е можел да измисли, да създаде. Ама говорим за нещо конкретно, той е жив, ви сте го усетили, той работи в живота ви. Той работи в мислите ви, той работи в семейството ви. Да, може би промяната да е отнела 2 години, обаче има промяна. Много често ние искаме, моля се на момента, моля се на момента, моля се на момента. Ама така не действа Бог. Понякога действа, ама той си е Бог, той определя къде, как и кога. Обикновено, когато промените са много бързи, аз съм установил като пастир, че са основани на емоции. А ви знаете, една емоция държи, докато ти е кеф. В момента, в който минат, както казваме, 9 месеца, свършва емоцията, свършва всичко и остава единственото причината, поради която си бил така вдъхновен. Искам да ви прочита част от едно произведение. Сигурно го знаете, Пътешествията на Гъливър. Сега чете ли са в училищата? Сигурно не. Чете са. Който чете, чете. Добре, супер. Той е един мъж, който измислена историята. Той е един мъж, който е корабокрушенец и отива в един град, на един остров, който се оказва, че всичките са е толкова високи. Лилипути. И града се казва Лилипутия, а той се казва Гъливър. И имат взаимоотношение с него. И той в момента, в който пише книгата си, описва странните неща, които се случват в Лилипутия. И накрая се оказва, че един цял свят, нали, с такива, те се бият из други царства. Но искам тая част да ви прочита. В Лилипутия неблагодарността е престъпление, което се наказва със смърт, както четем, че било и в някои други страни. Защото те разсъждават така. Който отвръща със зло на своя благодетел, той е и враг на цялото човечество, на което дори не е длъжник. Затова такъв човек не бива да живее. С две думи, ако може да обобщиме това, което той казва, ако някой ми прави добро и аз не му благодаря, как ще се отнасям с хората, на които нищо не им дължа? Тоест, обръщайте внимание, че дори в тая приказка проблема е сърцето. Ако Господ ти е благославил и се грижи за тебе и всички тия работи, въпреки това ти не благодариш, тогава какво ще е отношението ти към Той, който нищо не ти е направил? Ни добро, ни лошо, нали, ние така казваме. И това е предпоставка за лош начин на живот. Неблагодарност. А пък знаете ли кое е едно от нещата, когато идва неблагодарност? Депресия и самосъжаление. Единственото, което виждаш около тебе, е черното. Затова ми във фразата черноглед. То така, ама. Знаете, били сте сред такива хора. Понякога и ние изпадаме в такива състояния, то така, ама. Обаче единственият изход от това нещо, Господ го е заложил да бъде благодарността. Един автор казва, благодарността е най-основната част от живота на човек, създаден по Божия образ и подобие. Той човек познава Спасителя, Господа Исуса Христа. Най-малкото, за което може да благодари един християнин, то е най-голямото накрая, е нашето спасение. Защото то е абсолютно незаслужено. То е само по милост и то е само по благодат. Благодарността е майката на всички добродетели. Виждали сте хора, които са благодарни за всичко? Преди време разговарях с един от нашите младежи, нейният съквартирант. Това и направи впечатление.
Ма тя вика за всичко благодари. Тя вика за всичко благодарна. Е, викам, весел човек ли е? Много е весел. Дори в трудност като има, намира за какво някак си да благодари, дори когато е отпаднала, пак намира за какво да бъде, дори когато е отчаяна, пак намира за какво да благодари. Вика и разбира се, благодари на Бог. Не е, просто е така, нали. И я издига. И това е така, много е важно, защото когато благодариш, ти доказваш, че има някой, който е над тебе и ти зависиш от него. Обикновено, когато не благодариме, ние си мислим, че всичко зависи от нас. Аз съм ви казвал, миналата година имах един разговор с една съседка по улицата, точно покрай Деня на благодарността. И казвам, ела на църква, има Ден на благодарност. Ми какво е това Ден на благодарност? Ми към това е момент, в който всеки с каквото може, някой с пари, други с продукти, изказва благодарността си към Бог за това, че му е дал заплата, за му е дал работа, му е дал възможност да произвежда, да купува и такива неща. И тя тогава ми каза, ми защо трябва да му благодарим на Бог? То не е ли в естеството му да е добър? Та за какво трябва да му благодариме? И аз тогава и казах, добре, в твоето естество като съпруга ли е да се грижиш за мъжа си? Е, да, да. Има и за него, викам, разбира се, че и за него. Ама аз тебе питам. Да, да, в моето естество като съпруга е да се грижа за мъжа си. Добре, викам, представи си тогава, че ти готвиш, ти шеташ, ти правиш всичко и ходиш на работа и всички ти работи и помагаш в семейния бюджет и той ни те поглежда. Спи в другата стая. Бе, уж сте женени, ама като са квартиранти живеете. На масата сяда, някой път може да каже, абе мило, не знам как готвиш, ама как можахме салатата да изгорим. Как ще се чувстваш? Ами, ще ми много болно. Ма викам, нали твоята задача е да помагаш на мъжа си? Защо той трябва да ти благодари? И много от нас си мислим, че Бог е длъжен да се грижи за нас и затова не му благодарим. Искам да ви попитам, кога последно вие сте благодарили на Бог? Не говоря преди да седнете, да ядете и благодарите за храната, въпреки че някои това не правят. Зато и което, без което не можем, ние не благодарим на Той, от който идва абсолютно всичко, без което не можем. Кога последно сте му благодарили за живота, който живеете? Да, може да е труден, но искам да ви кажа, че ако имате течаща вода в сградата, където живеете, в къщата, в апартамента, вие сте сред 7% най-богати хора на света. Ако имате храна повече от един път на ден, вие сте сред 5% най-богати хора от света. И като кажа храна, е грозда, който може да откъснеш и тук от улицата, образно казвам, и не крадем, и да го лапнеш, то е, за някои хора това е пиршество. Ние сме много благословени, мили братя и сестри. Много сме благословени от всяка една страна. От материалната, която гледаме, благословени сме и най-вече от духовната, защото вярваме в единия и истинен Бог, който се открил на този свят чрез Неговия Син Исус Христос. И радостта ни може да е пълна. И това трябва да доведе благодарността ни да е пълна. Онзи ден разговарях с един човек, който има проблем с съседа. Християнине. Викам, какво ще правим сега? Какво ще правим? Няма проблем. Това, викаше, ме ентусиазира да се моля повече, за да може този проблем да се реши. Викам, интересно, колко от нас биха мислили по този начин? Имам проблем с съседа, нещо сме се скарали, в случая беше спор с една ограда, че построена малко по-навътре, по-навънка. Викам, какво, ще се молим? Бог ме призовава да падна на колене и да се моля. Имаме една сестра Радка от църква. Тя ми позволи да разкажа историята. Прикара рак и на двете гърди. И след първата операция отидах да я посетя. Живее в Мъглиш. Викам, как си, сестра?
и очаквам, нали, лошо заболяване, отчаян, притеснен човек. И тя, а, как съм? Благодаря на Бог, добре съм. Викам, как беше, викам там, тежко ли беше? Щото си сред хора, които имат само смъртна диагноза, смъртоносна диагноза. Тя вика, аз за тия работи не се притеснявам. Бог е преценил някой да чуе благата вест там. И затова той ме праща. И аз отидах и благовествах на цялата стая, с които хора лежа. Благодаря му за това. Аз излязах засрамен. Защото човек, който е осъзнал какво има от Бог, той осъзнава и какво притежава в Бог. И като осъзнаеш какво притежаваш, ти осъзнаваш, че Бог ти го дава толкова много, че ти можеш да раздаваш и никога да не ти липсва. Да раздаваш надежда, да раздаваш любов, да раздаваш благодат, да раздаваш всякакво нещо. Вчера звъннах на една сестра от църква да я окуража, тя се възстановява от COVID, в голяма немощ, много, много трудно говори. Вика, може ли да се помоля за тебе? Може, моля се. И като свърших моята молитва, тя почна да се моли за мен. И стигна до момент, че нямаше дъх накрая да завърши молитвата. Толкова тежко беше прекарала COVID-а. Това е човек, който е благодарен. Това е човек, който той не си казва, аз сега ще се почина, няма да приказва много, да не се изморя. Не, за Господа се раздавам. И когато си благодарен, когато осъзнаваш, че има някой на тебе, който ти дава всички благинки в живота, тогава в твоя живот идва чувството на наслада. Защото ако ти си мислиш, че всичко в твоя живот зависи от тия две ръце и от този перфектен ум, който имаш, ти няма да си благодарен. Ти винаги ще се сравняваш с другите хора. Е, как нямам тая сила, дето едно време имах, пък гледай го съседа с 10 години по-голям от мен, дига камъни. Как вече почна ума ми да залязва, пък виша съседката, смята като компютър всичкото и не мога да я лъжат на пазара, мен ме лъжат. И някакси сатана създава една предпоставка и ние вървим от зле към по-зле, от отчаяние към по-отчаяние. И лошото на депресията и отчаянието е, че ти се само вглъбяваш и не поглеждаш наоколо около тебе изобщо. И в даден момент, поради Божиите милости, Бог те изправя на място, където ти осъзнаваш колко си благословен. И понякога цяла нощ не можеш да спиш от радост и благодарност. Че ти си мислил, че работата е много зле, много тежка, много трудна, много неприятна, обаче накрая се оказва, че по някакъв начин всред тия трудности, изпитания и проблеми Бог е показал любовта си, милостта си и грижата си към тебе. И това е дар от Бога. Бог така е направил, че благодарността е майката на всички добродетели. Ако ти си благодарен за всичко, какво чувствуш има в твоя живот? Отчаяние или радост? Разбира се, че е радост. Ти си благодарен, ти благодариш, че има един, който се грижи за теб, един, който ти помага, един, който те е спасил, когато ти сам по никакъв начин не можеш да се спасиш. Та на благодарствения ден е радостен ден. Благодарственото сърце е не само деня, то е един път в годината. Благодарното сърце е радостно сърце. 166 пъти думата благодарност е използвана в Библията в контекста на това, че някой благодари. И знаете ли, има един човек в Библията, който всеки път, когато яде, се молеше. Някой знае ли кой е това? Исус Христос. Той, който е създал почвата, който е създал микроорганизмите, който е създал семената, който прави да расте, не само да ги създал, прави да расте, поддържа го, изгражда го и всичко. Той е негово всичкото, когато дойде на земята да живее сред нас, за да ни покаже какъв е живота, който Бог одобрява, всеки път, когато ядеше, се молеше. Божия син,
чрез който, казва Библията, всичко стана. Сега да ви питам, предполагам, не са ни толкова закърняли умовете, ама ако Божия Син, който е създал всичко, благодари за храната, мислите ли, че това е нещо, което и ние трябва да освоиме в живота си? Няма да ви карам да вдигате ръце колко от вас благодарят на Бог преди да седнат да ядат. Няма да ви обяснявам колко е важна храната. Вие знаете, вие ако не ядете един ден, два дена, особено ако имате тежка работа, която вършите, вие ще каталясате, няма да имате сила. Та, може би един от практичните призиви на днескашната проповед е това, както Исус благодари всеки път, когато сяда и яде, така нека и ние да изградиме този навик в нас, когато сядаме и ядеме. Божието Слово на много места ни казва, че всичко, което имаме добро на този свят, е подарък от Бог, който е на небето. Всяко дарено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините. Което означава, че въздухът, който движи твоите дробове, е подарък от Бог. Силата, която имаш да може твоето тяло да функционира, е от храна и това е дар от Бога, защото Бог утре, ако каже суша и 20 помпи да биеш, сонди да биеш, то ще си е суша. И след време нищо няма да расте. Но Бог не е зъл Бог. Когато Той иска ние да се доближаваме повече и повече до Него, Той като любящ баща ни разкрива прелестта си и любовта си. Не знам дали сте имали моменти, може би на филми сме гледали, бащата е бил известно време в чужбина, военен може да е бил на мисия и каквото и да е, и изведнъж се явява пред къщи, не са го виждали от година и половина. И първата реакция на сина, не знам дали сте обръщали, не може да е само на филмите, първата реакция на сина, той е стъписан, той не знае. Не знае, че е татко, ама не го е виждал от година, година и половина. Какво прави бащата в следващия миг? Казва ли му, ела веднага тук? Какво прави? Отваря ръце за прегръдка. И обикновено реакцията на детето е, той разбира, а, той иска да дойда при него и да се насладя на присъствието му. И ви хуквате и тичате към татко. Някой път дори пада на колене, нали, за да ви пригърне, защото кой ви сте дребен. И това е когато Господ иска ние да се приближим при него, когато Господ иска нашата радост да бъде пълна в него, той разтваря ръце и излива всяко благословение върху нас. Имаше един момент от човешката история, когато той наистина разтворя ръце и донесе спасение на всички. Спомняте ли си? Ние имаме дори предмета на екзекуция, когато беше разпънат. Образно казано, той разтвори ръце, за да приеме всички, които вярват в него и да бъдат наречени деца на Бога. И мили братко и сестро, ако няма много друго, за което да благодариш, ако ти си се покаял за греховете си, ако ти си приел Исус Христос за твой личен Господ и Спасител, ти имаш най-голямата радост, която този свят дава. Това спасение, което ти имаш чрез нашия Господ и Спасител Исус Христос, не може да бъде отнето от никой. Сатана не може да ти го отнеме, шефа ти не може да го отнеме, политически режим, ако ти смени, не може да го отнеме. Защо? Защото това е вечно. То е изработено от вечния цар. И начина, по който е изработено е, то не може да се счупи. Защото праведният умря за неправедният. Няма друг праведен да дойде и да умре за друг и да каже, аз съм заместител на Христос. То тук разбираме, че благодарността, дали е за храната,
дали е за спасението, което имаме. Изобщо самият акт на благодарност, на едно благодарно сърце, първото нещо, което създава в тебе е чувство на радост. Чувство на мир, чувство на надежда, че нещата не зависят от тебе, но зависят от един, който се е показал прелестен и благ и прекрасен към тебе. Дори в моментите, когато не си го признавал, че съществува, не си знаел, че съществува или си знаел и си бил против него. А, какво ще се занимавам с Бог и тия глупости? Неговата любов към тебе не е била спряла и в момента, в който ти кажеш, а, той го има, той ме обича, аз съм съгрешил спрямо него, аз се покайвам, оставям стария начин на живот, става промяна, искам да ходя в неговия път. Тогава татко разперва ръцете и иска да те прегърне. И да бъдеш обвит в Божията любов. Това е първото. Радостта, която благодарността носи. Второто нещо, което ни се казва е, че благодарността показва духовното измерение на нещата. Тоест, когато, най-простия пример, сме седнали и ядем хляб и лютеница. И ако си мъж, трябва да има парче луканка или шунка, там не знам какво е, ама трябва да има мръвка. Когато ние благодариме за тези неща, ние благодарим не за хляба и за лютеницата, а на Бог, който е дал хляба и лютеницата, които ние трябва да имаме. Разбирате ли? Ние не се покланяме на хляба и на материалното, ние се покланяме на този, който е дал материалното. Което означава, че е даден момент от живота, когато ти живееш в чувство на благодарност и осъзнаваш, че всяка труха е дар от Бога. Всичко, което имаш, е дар от Бога. Не говорим за хляб, не говорим за салами само, говорим за цялото ни естество, че е дар от Бога. Та Исус, благодарейки толкова пъти, ни подсеща, че ако Той като Божий син, имайки равенство с Бога, пълните привилегии и сила и всичко, и дори казва, че чрез Него стана всичко, което ние виждаме, видимо и невидимо. Ако Той, бидейки Богочовек в човешка форма, благодари на Бог за всяко нещо, колко повече ти и аз, мили братко и сестро. Първо, радостта ни да е пълна, и второто е да признаем, че Господ се грижи за нас. И третото нещо, на което искам да обърнем днеска внимание, е, че когато благодарим, нещата, за които благодарим, стават святи. Отново примера с храната. В момента, в който ти благодариш за лютеницата и за хляба, те не са лютеница и хляб, те са неща, които Бог ти е подарил да можеш да ядеш. Или за водата, която имаш. Ние живеем в район на света, който има изобилие от вода. На други места няма. Когато ти благодариш за дадено нещо, то е благодат, то е дар от Бога, то се освещава. Искам да ви прочита какво казва 1 Тимотей. Защото всяко нещо създадено от Бога, кое нещо не е създал Бог? Някой знае ли? Няма такова. Ние за да направим нещо, трябва да вземем от материалите, които Бог е създал. Един вид няма как. Защото всяко нещо създадено от Бога е добро и нищо не е за отхвърляне, ако се приема с благодарение. Видяхте ли условието? Всяко нещо създадено от Бога е добро и нищо не е за отхвърляне, ако се приема с благодарение и обяснява, понеже се освещава чрез Божието Слово и молитва. Което означава, че за всяко нещо, за което ти благодариш, то става свято. Защо? Защото ти осъзнаваш, че това не е хляб и лютеница, ти осъзнаваш, че това не е нова кола или тия неща, ти осъзнаваш, че това е Божият подарък към твоя живот. За първи път, когато трябваше да замина да уча в чужбина и трябваше да лета, далечната 2001,
Моя племенник, мисля, че беше на 4 или 5 години и си беше вкарал един филм, че аз ще умра в полета. Нали знаете, за пръв път. И детето отиде и ми донесе една, тогава беше модерно и мъжете да носим едни такива герданчета, не герданчета, ми гривни около, това едни плетини бяха. И този човек идва, накарал майка си да отиде на пазара да купи една гривна и ми я носи и казва: Войчо, това е за тебе. Аз тая гривна още я пазя на нощното ми шкафче. И предния път, като бяха там, и те има такъв обичай да отиват по нашите шкафчета и да си ровят да видят какво имаме. И излиза разреван целия. Викам: какво става, Алекс? Ми, ти вика, още го имаш това нещо. Ми, викам, имам го, на мен това е скъпоценно нещо. Ти ми го даде. И то пък още повече нас сближи. Не, че сме били отделно, ама, нали, още повече. Когато Бог ни дава, той не ни дава гривнички или такива неща символични. Бог ни дава неща, които са нужни за нас. Неща, които ги използваме всеки ден. Спасението. Радостта ни в Господа е основана на спасението, което имаме в Христа. Радостта ни в Господа е основана на чиста съвест. Защо чиста? Защото само Бог може да изчисти съвестта. Библията обяснява, че в Стария Завет правиш жертви, които опрощават греховете, но съвестта никога не се изчиства, защото другата година пак трябва да правиш жертвата. И другата година пак жертвата, и другата година пак жертвата. Тоест ти живееш с едно чувство, че ти си виновен и ако няма прошка край. В Новия Завет Библията казва: в Христос той веднъж завинаги умря. Толкова е велика неговата жертва. Толкова е велика, че ти дава правото, ако си истински повярвал в Бога, да имаш чиста съвест относно минали неща, които си вършил. Ако съгрешим, имаме ходатай, посредник, при Бога Отца Исуса Христа, праведният. И ако изповядаме греха си, Той е верен и праведен да ни прости и да ни очисти от всяка неправда. Не само прощава, но ти дава силата да спреш да вършиш това нещо. Толкова е чуден Бог, толкова е велик Бог, такава радост, такава надежда намираме единствено или само в Него. Та до тук можем да заключим, че има всяка една част от нашия живот, чрез благодарност ние я освещаваме. Господи, благодаря ти за здравето, което означава, че това не е просто човек със силна имунна система, защото е пил много джинджифил, мед, копър, валериан, там не ги знам какви са лавандула и тия работи, а защото Господ му е помогнал и дарът е да има тази добра имунна система и Господ го изцерява от тия заболявания. Следователно, твоето тяло става свято, осветено. Ти осъзнаваш, че твоето тяло ти е дар от Бога. Кои са нещата, които ти правиш? Ти кажеш: ако моето тяло е дар от Бога, аз няма да го мърся. Чрез мислите си, няма да го мърся чрез неща, които правя, няма да го мърся чрез неща, които вкарвам в него и не само няма, ами ще го храня с това, което е добро, благоугодно, угодно на Бога, радостно, хубаво. Защо? Защото ако Бог мен ме е спасил и ме е дал сила, и ме е дал мъдрост, и ме е дал радост и е обещал, че не само ще ми даде жива вода, ами аз ще стана извор на жива вода, следователно от мене трябва да бликат благословения. И това не е нещо, което ние се напъваме и става. Не, това е естествено. Но първата приказка е благодаря. Когато започнеш да благодариш, идва радостта ти. Когато започваш да, от Господа, когато започваш да благодариш, ти правиш обикновените неща духовни, ти се преместваш от материалния свят за хляба и лютеницата, ти отиваш в духовния. Господи, ти си ги дал, Господи, благодаря ти. И след това, когато ние благодариме, ние разбираме, че тия неща, за които благодариме, те са подарък от Господа. Не само, че Бог ги дава, ми са подарък, Неговото благоволение е към нас. Искам да ви задам един въпрос.
Представете се да работите на работно място, тежка работа. Всъщност, което и да е работно място, идва времето за заплатата и вие сте бил израден 8 часа или 9 там, колкото се изисква, не сте взимали извънредни отпуски, бил сте най-добрият работник. Изведнъж идва шефа и ти казва, тия пари ти ги давам поради моята милост и благост към тебе. Колко от вас ще кажат, гледай се работата, аз изработих абсолютно всеки един лев от тия левове. 8 часа идвах на работа, не закъснявах, обедни почивки не се офлянквах, та-та-та-та-та. Вие сте си го изработили, имате правото да кажете на шефа, ако той ти каже на ти подарък, заплата ти да кажеш ми това не е подарък, аз си го изработих с честен труд. При Бог обаче, кой от нас е работил за въздух? Кой от нас е работил да има вода на мястото, където се намираш, Бог да е сложил водата, защото ние може да пробием една сонда 12 км, ама ако няма вода, какво наползва? Бог ни дава, защото е даващ Бог. Обича да се раздава. Обича да помага, обича да благославя. И на този благодарствен ден, мили брати и сестри, прибирайки се вкъщи, може и на женското, и на мъжкото, нека да прекараме време на осъзнаване как е нашият благодарствен живот. Има ли благодарност в нас? Защото ви казах, едно от най-мъчното за един човек, най-тъжното за един човек е да седне и да мисли какво да благодари на Бог и да не може да измисли нищо. Това показва, че той осъзнава, че това, което има, не е от Бог. Той може да го знае с ума си, но не с сърцето си. И той може да не осъзнава, че когато благодари за нещо, това нещо всъщност става в неговия ум признание, че това е подарък от Бога и страшно скъпо и страшно ценно нещо. Понякога е трудно да благодарим. Чудим се какво става. Нещата валят едно след друго, лоши към нас, обаче въпреки всичко имаме възможност винаги да бъдем с благодарно сърце, защото нашата благодарност не отговаря на условията, които са около нас. Тоест, ако не ми наред, за какво да му благодаря на Бог? Ние благодариме на Божия характер. Бог е казал, че Той е добър Бог. Бог е казал, че Той е любов. И ако аз в момента страдам и молитвите ми нямат отговор и нещата не се получават така, както искам, ние сме зрели хора. Ние не казваме, ами гледай какво смотано се случва, значи Бог не е сме. Не, ние сме зрели хора, които четеме Библията и Библията казва, че Бог е добър, Бог е любов и следователно, щом Той допуска аз да мина през тия трудности, Той има нещо на ум относно моето духовно израстване или иска да ме научи на нещо. Примери има много в човешката история за хора, които имат такъв начин на мислене. Искам да ви прочета една история и завършвам с нея. Пастир Мартин Ринкарт, 1637 година в Германия. Минава 30 годишната война и след това започва бубонната чума, която убива 50 човека на ден в града, в който той е бил пастир. Града се казва Ейленбург. Умират около 8000 човека, включително цялото му семейство. И той като единствен свещеник в града трябва да погребе абсолютно всички. И в един от моментите си, след като погребва съпругата си и децата си, той написва едно стихотворение. Аз го превеждам, а не звучи като стихотворение, ама на немски звучи като стихотворение. Казва, сега всички, то всъщност е песен. Сега всички благодариме на нашия Бог с сърца, ръце и гласове, който е направил чудни неща, с които радва целия свят, който от утробата на майка ни е благословил с множество подаръци на любов. Та до ден днешен Той е винаги с нас. И сега нека този Бог, който дава преизобилно винаги, да бъде до нас. Да ни радва със своята радост и благословения си мир.
да ни държи в благодата си и да ни ръководи, когато сме объркани, смутени и озадачени. И да ни освободи от болките на този свят. Обърнахте ли внимание, че тук има оплакване? А човека имаше цялата причина да се оплаква. Боже, война, ама 30 години война. И та войната не е далечна страна, ами е там, където той живее. И е 30 години. И на края на войната почва тая чума, дето убива повече, отколкото войната е убила. И Господи, отгоре на всичко, и жена ми, и децата ми, и целият ми дом, и няма да имам наследници, и няма да имам абсолютно нищо в живота си. Свършва, умирам аз и край, няма кой да продължи. Моя дом, моя род. Едно оплакване няма. Песен, изпълнена с благодарност. 1637. Което знаете ли какво означава? Което означава, че когато ти благодариш, освен всичко друго, което Бог прави, Той прави делото на благодарност да стои и до ден днешен. 1637 ние продължаваме да четем неговата история. Когато ти, мили братко и сестро, когато ние започнем да живеем живот на благодарност, радостта ни ще се върне. Ще преминем от материалното в духовното. Ще осъзнаем, че хляба и лютеницата не са само хляб и лютеница, ами са неща, които Бог е дал. Третото, което ще направим е, че ще осъзнаем, че всичко, което имаме, всъщност е подарък от Бог. Не само, че е от Бог, а че е подарено на Бог, от Бог на мене. И последното, когато благодариш и живееш живот на благодарност, Господ го използва. И тук, мисля, че са над 400 години по-късно, ние говорим за неговата история. Има още много, които можем да споменем. Та призива днеска е: иди у вас, или на мъжкото, или на женското, прекарай време в мислене и кажи: Господи, защо нямам благодарно сърце? Ти всичко си ми дал. Да не би Сатана да използва случая на отчаянието и черногледството ти и да ти е вкарал в някаква дупка, от която като излезеш, ще видиш, че има слънце, ще има надежда, че има чист въздух, че има любов, че има Бог, че има радост, че има победи. Независимо от трудностите и изпитанията. Дори да не е днеска, ми нека цялата седмица до другата неделя ви призовавам, мили брати и сестри, нека да седнем и да си спомним Божиите милости. Имаме една песен: милостите Божии си спомни, всяка една отделно повтори, припомни си какво е, що е с теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. И радостта ти ще стане пълна. Така че нека да прославяме Господа и да му благодариме.